изграждането на директна връзка на магистрала Хемус-Сигнатиево и създаването на нова бизнес зона в посока село Слънчево са два от стратегическите обекти за развитие на община Аксаково. Това е тема с продължение, по която неведнъж сме разговаряли в студиото на Утро в нашия град през последните години, защото подобно развитие на най-близката до Варна община е в интерес на всички живущи в района. Това е предпоставка за привличане на нови инвестиции и работни места в район, който се намира в непосредствена близост до двата общински центъра. В последно време се чува, че има сериозно раздвижване по въпроса с реализацията на мащабния инфраструктурен проект. Какви са последните новини? Сега ще ни каже кмета на община Аксаково, инженер Атанас Стоилов, който е вече в нашото студио. Добро утро, инженер Стоилов, за много години първо. Добро утро, за много години. Разкажете ни какво се случва с проектите за детелината на Хемус, Игнатиево и развитието на новата икономическа зона. Аз първо ви благодаря за това, че каните за пореден път, защото благодарение на вашата медия най-вече тези проекти получават отзвук и винаги преди избори, след избори са актуална тема. Но мисля, че вече реално този месец и в следващите няколко месеца реално вече имаме пълен напредък. Проекта, който бяхме изработили във времето с заедно, искам да кажа тук, че с подкрепата и на община Варна, на кмета на Варна, господин Портних. Проектът вече е напълно завършен, съгласуване с всички инстанции, така че се надяваме от тук нататък това, което е заложено като споразумение между община Аксаково и Агенция Пътна инфраструктура, да бъде реализирано от агенцията и това, което си говорихме и преди няколко дена, че при една добра съгласованост, тъй като тук има малък проблем с отчуждаване на имоти, които са частна собственост. Реално проекта може да започне в първите април, май месец и да бъде реализиран до края на годината, което ще бъде наистина един много добър плюс за нашите общини и за региона. Вторият проект, който работим, това е също един мащабен проект. Може би това е най-големият проект, който аз досега като кмет съм се сблъсквал. Съвместно отново с община Варна, с подкрепата на областна управа. И разбира се, подкрепата на правителството, мисля, че реализацията на този проект ще дигне доста нивото на нашия регион, защото в крайна сметка това е една реална, огромна, голяма индустриална зона, която има такива дадености, които може би няма в момента в България никъде. Имаме летищен комплекс на 3-4 км, два фериботно пристанище, има две пристанища, Варна-Запад, Варна-Исток, които са на по 10 км. Автомагистралата, която 2022 ще бъде завършена и в този, долу-горе така са и нашите нагласи в този период да почне вече цялостната обработка и започване стартирането на тази икономическа бизнес зона. Дали това ще бъде наистина една добра предпоставка за целия нашия регион. Можем ли да кажем, че това означава, че вече има някакви конкретни гаранции или предпоставки за реализирането на тези проекти, тъй като така този проект претърпя драматично развитие през годините. Все не се случваше. Тоест вече можем да говорим за конкретни стъпки, направени за реализация. Това, което преди една година някъде, знаете, подписахме един протокол за споразумение за съвместна работа. Четирите общини, Варна, Аксаково, Девня и Белослав. По принцип общините, които имат даденост и евентуално също могат да се включат и останалите две общини в този голям проект. Нали? И идеята беше точно това, че това да бъде регионален обект, който по този начин да бъде подкрепен и да получи по-голяма подкрепа. Пълна подкрепа на този етап има самия проект от правителството и се надявам наистина, тъй като писмата, с които ние комуникираме, са основно с Министерство на земеделието, Министерство на економиката и в тази насока мисля, че имайки предвид и желанието и на нашите общини, и желанието и на община Варна, от тук предстои начина на конструиране, как ще бъде финансиран, защото ние заедно с фирмата, която изработва общия устройствен план, специално сме задали и направихме отделен проект за тази бизнес зона. Той е вкаран в общия устройствен план на община Аксако, който отново беше внесен в Министерство на околната среда за съгласуване. Така че като цяло процедурата е напълно приключила
И в момента общия устройствен план на община Аксако е в Министерството на околната среда за съгласуване. И оттам вече предстои експертни съвети на общината и Националния експертен съвет. Така че също се движи много добре и се надявам наистина, тъй като ще бъде вече голямо финансиране. Оттам проблема идва, че това финансиране ще бъде от държавата. Нали? От държавата. Абсолютно от държавата. Ние като общини на този етап нямаме такива огромни средства, тъй като там трябва да бъдат изработени пречиствателни станции, допълнително водоснабдяване, а пък дадеността на района е доста добра, тъй като в региона има и газоснабдяване, водопроводи допълнително, виждате така наболелите проблеми, но там в региона няма такъв проблем за допълнително водоснабдяване, също има. Така че това ще бъдат едни средства, които ще бъдат необходими да се стартира. Същевременно ние сме направили заедно с община Варна. Двата общи устройствени плана са напълно интегрирани. Между двете общини има още от преди много години един проект, който ние също размразяваме. Това е електричка, която се движи от Владислава, Младост и стига до Аксаково и Девня. Това е било едно времешен проект, който е тогава бил с заводите, които са работили, да могат работници в самото село Слънчево да бъдат ситуирани там, отделни блокове. Нали? Това е бил стар проект, да, който ние в момента връщаме, но най-вече в частта за транспорта, тъй като най-големият проблем ще бъде, ако това бъде реализирано, да има добър транспортен достъп до зоната. Да. Между другото, самия транспорт, какъв точно ще бъде, ето казахте за тази електричка, надземен, да, ръсов, или как? По принцип, нали, два варианта са разработени. Единият е транспорта, който съществува, тъй като точно поради това, че имаме една много добра дареност. Там е отворена магистрала Хемус до село Слънчево. Реално има и път към фериботния комплекс, има и стария път за Варна-София, който свързва с Повеляно, Девня и с пристанищата Варна-Запад, Варна-Исток. Нали, просто тази дареност беше избрана и от експертите от държавата, там да бъде насочено местото. Същевременно, това, което ние искаме допълнително, при недобри финансирания в новия програмен период, който стартира тази година, да започне изграждането и на такъв бърз железопътен транспорт. Да. Казахте за проекта държавно финансиране, вариант европейски средства? Това също е вариант. Аз преди няколко дена бях при кмета на Варна. Говорихме близо няколко часа по този проект, тъй като нашето желание е да влезем в материята, да видим следващия програмен период какво ще финансира, тъй като това, което е основно, което се като направление, е, че това ще бъдат големи, по-скоро вече възможности да се финансират на по-големи такива мащабни проекти между отделни общини. Примерно, както един проект евентуално ще бъде укрепване свлачището между Кранево, Златни пясъци, Варна, посока Балчик и примерно другия вариант, който е за, говорихме за високоскоростния път до Ранколак, Варна, евентуално, да, който също преминава в тази част, където и първия проект, за който говорихме, моста до град Игнатиево и продължението, както е направено общия устройствен план на Аксако и на Варна към втория мост, който ще минава. Нали, това са много големи проекти с много голямо финансиране, което е единствено възможно по тези възможности по чуждо финансиране. И другия вариант, който сме говорили, също е тези голяма част от тези инфраструктури, които са необходими да бъдат изградени, ако има възможност общините да кандидатстват чрез областта, чрез отделните общини за финансирането на цялата зона. Но колко ще струва всичко? Много, много голям в момента експертите изчисляват, нали, тъй като, нали, ние самите не очаквахме, че започвайки един такъв мащабен проект, пък постоянно излизат допълнителни средства и, нали, на този етап въобще нямаме представа, но са доста големи за мащабите на общините средства. Да. Какви са амбициите ви, инженер Стоилов, за този управленски мандат? Пореден за вас, освен да доведете до край така големия проект за бизнес-зоната, за който... Да, това са двата мащабни проекта, които наистина заслужава да вложим доста сили и енергия. Пълна подкрепа от Общинския съвет получавам. Виждам и много голяма подкрепа от кмета на Варна, от областния управител за реализацията. Така че, нали, започваме с едно голямо желание за работа. Освен това, знаете, че във всяка една община ние повече кметовете гледаме да наблягаме на инфраструктурата. Но същевременно пък
се оказва, че в голяма част приоритет за населението пък са социалните проблеми. И затова в този етап, нали, мислим, че така сме балансирали. Направили сме два екипа, сами аз от няколко вече от предния мандат, сме направили два екипа, които работят по проекти за инфраструктура и един екип работи за социална инфраструктура и за, разбира се, подобряване обслужването на населението. Стремим се и смятам, че наложително да се запази домашния социален патронаж, това, което и желанието да го разширим за повече хора да обслужва. Ученическото столово хранение при нас винаги е работило. Млечна кухня беше възстановена преди доста години. Целта е да се запази. Подобряване, нали, и спечелване на повече проекти, свързани с хора с инвалиди, персонални помощници, това, което дава възможност социалните програми към Министерство на социалните грижи и същевременно директно финансиране към Министерство, към Брюксел, към Европейската комисия. И разбира се, работа в инфраструктурата, тъй като виждаме, че нашите населени места, община Аксаково, трайно застана на второ място в региона и вече като брой жители, реално вече над 40 000 човека живеят, нали, голяма част от тях все още не са регистрирани, но виждаме, че се променя структурата на местното население. Все повече млади хора с възможности идват и си построяват къщи по селата. И оттам се променя като цяло и, разбира се, и желанието, тъй като малки деца, нали, трябва да сме адекватни първо на социална, на детски градини, училища в населените места. Същевременно пък големия проблем за регистрацията е свързан с това, че тези млади хора пък искат да ползват по-високи нива на училищата в град Варна, на детските градини, така че съобразяваме с инфраструктурата, с местното население. Най-големият проблем, който така мога да споделя пред вас, е, че проблема с пътната инфраструктура. Нали? Това е, да, първо, много сложен и скъп като цяло проблем, нали? Но в крайна сметка, за да има бъдеще едно населено место, смяната на цялостния ремонт на пътната инфраструктура към даденото населено место, там води пък повишаване цялостно качество на живот на хората. Така че ние в предходните години направихме пълен ремонт на пътищата към село Яребиш, на Въглен, сега в Климентово в момента върви. Виждам, че само направата на един път дига цената на имотите повече от 20-30%, нали, това, което казват местните хора и кметовите. Същевременно ние сме направили доста амбициозна програма в тази посока, нали, за следващите години. Подобряване пътната инфраструктура към селата Новаково, Долище, Любен Кръвело, Засмяло, там където е най-зле в момента. Същевременно виждам, че има и подкрепа и една програма върви на правителството за изграждане на нови детски градини. Ние сме заложили изграждане на две нови детски градини в селата Извърско и Въглен. И разбира се, саниране на повечето читалищни сгради, там където се оказва, че в едно малко населено место читалищата сграда, кметството са единственото място, където хората могат да се събират и се надявам по този начин пък да им дадем едно место, където те да имат възможност да си споделят проблемите и разбира се, да празнуват и празници. Така че в тази насока ще вървим, колкото може повече инфраструктурни проблеми да се решават по селата и да не забравим и социалните проблеми, тъй като пък те се оказват, че са някой път доста по-важни за обикновения човек. Да. И, да, в крайна сметка наистина може да обобщим колко важно всъщност е да има добра инфраструктура за хората. Напълно. Тъй като сега в началото на годината е ясно, че така на дневен ред излиза бюджета за община Аксаково, какво можем да кажем за общинския бюджет? Имаше ли обществено обсъждане? Вчера мина общественото обсъждане. Нали, това, което е интересно, че е това преди малко, което споделих с вас. Повечето въпроси бяха свързани с тази социална сфера. На първо място беше поставен въпроса за карти с намаление за пенсионерите. На второ място карти за намаление на ученици и студенти. Така че при нас е доста трудно. Ние сме съвсем обвързани с град Варна. Намаляването на картите на
студентите и на учениците в Варна, нали, рефлектират, трябва и ние да ги намалим, да ги направим на същите цени, тъй като пък има същевременно и проблем при транспортните фирми, тъй като има разпределение между тези, които возят и Аксаково и Варна, да, са едни и същи превозвачи. Така че в тази насока, нали, бяха една част от въпросите. И разбира се, другите въпроси бяха за инфраструктурата, за селата Долище, за... имаше питане за селата Новаково нагоре, които са към Добрич. И по-скоро някой път ни очакваме доста повече и сме добре подготвени за едно обсъждане, но по-малко въпроси, пък и някой път и сякаш липсва и интерес на самото обсъждане, докато повечето предложения идват след това в Facebook групите и в интернет пространството. Да, традиционно което, хората. Да, хрестват традиционно хората и изявяват много повече искане и споделят някой път за нас и доста полезни, защото освен, че има някои недобронамерени, както някои повечето случаи, но обикновено има и неща, които ние сме изтървали или пък самите служители, сами аз не съм видял, нали, за развитието на дареното населено место или на град Аксаково. Така че също сме благодарни и на това, защото в крайна сметка това е корекцията, която ние трябва да направим, да, в самия бюджет след това. Бюджета, казахме, инфраструктурата ли ще бъде най-голямото перо? Ими най-голямото перо в нашите бюджети по принцип на общините са образованието. Образованието, нали? Всъщност, нали? Да. По принцип, както и във Варна. Да, както и във Варна. Нали? По принцип, тъй като на територията на община Аксаково имаме 6 училища, има 6 детски градини. Напълно сме възстановили в годините чрез европейски проекти с едни от най-модерните ни училища и детски градини. Преди 6 месеца открихме допълнителния корпус на новата детска градина в град Аксаково, така че ние сме изпреварили така, с 3-4 години развитието в тази част на инфраструктурата за общината, но страшно голям проблем се изпитва, знаете, при намирането на кадри за работа в детските градини, особено училищата сега има засилен интерес, добрите заплати и договори, които се получават. Нали? Там също се влагат доста средства, трябва да се увеличат тази година също заплатите на учителите. И за да сме адекватни, ние със собствени средства увеличаваме средствата и на персоналите, които работят в детските градини, които не се финансират от държавата. Така че, погледнато реално, най-голямото перо е образованието в един бюджет на общината. След това идват социалната сфера, нали, страшно много средства, знаете, 23 населени места се дават за електроснабдяване, за уличното осветление, за водоснабдяването. Нали, въобще, на първо място това са приоритетите в една община, да бъде осигурено нормалното функциониране на самата община. Като приоритети вече на по-назаден план са инфраструктурата. Като тук бюджетите, сме говорили с вас доста пъти пак, че така както е устроен държавният бюджет, много малко средства се отпущат на общините за инфраструктура и примерно при нас е необходимо да направим и да работим повече по проекти допълнително. Така че затова и ние сме направили още в годините добри екипи, които освен да менажират самите бюджети, са необходимо да си правим допълнително проекти, за да можем все пак селата да се развиват адекватно на развитието на обществото, да, на държавата. Това са важни неща, наистина. Съвсем в края на нашия разговор може би да обобщим, инженер Стоилов, за проектите за детелината на Хемус при Игнатиево и развитието на нова економическа зона в района. Казахме, при добро стечение на обстоятелствата, на пролет, Очаквам да стартираме детелината в град Игнатиево. До края на годината очаквам вече да има реално развитие за икономическата зона, която, пак казвам, е съвместно с община Варна и благодарение на подкрепата на кмета върви доста усилено. Благодаря ви изключително много за това гостуване, инженер Стоилов. Желая ви успешна година. И на вас благодаря. И на вас, зрители, здраве и успешна година също. Благодаря ви.